пъти едното с другото хванати. Вакарелски оборот започва обърнати в ляво. Готови? 3. И раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. И в по-бавно темпо имаме 4 бързи прескока назад. Раз, два, три, 4. От тук имаме 10, ляво, повдигам ръче нагоре. От тук 2 прескока в ляво. Първи, втори, скок, вдигам десния крак и завършваме с 2 ръчнички. Или ако го направим в темпо, ще се получи следното нещо внимателно. Раз, два, три, 4. Апът, бавна, повдигам. Отзад. Скок, десен, ръченица. И тази танцова фигура прикрепяме към селско шосе. И там ще се получи следното нещо.